дойде време да започне нашата средовена програма. Надявам се всички сте имали възможност да хапнете. Преди да започнем с панела, имаме едно съобщение до всички вас, които участваха в играта на ICN и на Super Hosting. Победителите от томулата ще се изтеглят веднага след панела, което означава 15.35 за Super Hosting и 4.20 за ICN. Ако искате, може да изчакаме още една-две минутки, докато хората, които са поставили, седнат. Да, ако искате, може да седнете по-централно, така че хората, които идват, да могат да седат, да вземат крайните места. Така като гледам, всички от вас съм с них удобно, така че може да започнем с панела, който ще бъде воден от Владо. И Еренко. Чувате ли? Аз казвам Еренко и съм един от водещите на панела. И се занимавам с WordPress от мисля от 2003-та. Като тук съм в ролята си на човек, който стопанисва 10 на WordPress сайта, имам някакъв опит с разработката. Сега ще остави Владо да се представи сам, да, който е другия дисководещ. Да. Някой от вас може би не слушат, имам един подкаст, който се казва Говори интернет. И това тук ще го запишем и ще го излъчим в подкаст, къде ще достигне до още около 2500 човека. Затова и много бързо да ви разкажа как сме структурирали панела. Той ще започне с една, наричаме, експлейнер част, която ще обясним пак какво е Gutenberg. Това ще продължи за около 10 минути. След което ще подам топката на Еленко, който ще си поговори с част от другите панелисти на тема разработки. Т.е. разработките, въобще как беше разработен Gutenberg, има ли проблеми, няма ли проблеми в тази посока, ще бъде 10-15 минути. След което ще ми върне топката и аз и Петя ще си поговорим на тема въобще всичките бизнес проблеми, въобще какво се случва, как Gutenberg влияе на агенциите и на хората, които правят бизнес въз основа на WordPress. След което връщам основно топката на Еленко, където той ще си говори с Христо за потребителите. Ще е как Gutenberg влияе на потребителите всъщност, обаче първо трябваше да си говорим за потребителите и след това да направя значение. Но това показва долу-горе какви теми ще покрием. Подготвили сме около 30 на въпроса и ние много ще сме благодарни, ако имаме така стройни и бързи отговори, без, нали, да има някакъв въргал между вас. Да, без бой. Ми било много хубаво и така че да може да покрием възможно най-много съдържание. Сега защо, аз някакси да подложа защо Gutenberg е толкова важен, защо си струва да има този панел. Мое скромно не е да се представя, аз с WordPress се занимавам, още преди да се казва WordPress, казваше се WordPress е fork на p2/catalog, аз от тогава се занимавам с него, което е началото на 2000-та година и въобще в този период. Блог имам от 2004-та, от време на време помагам на Пети с превода на WordPress. Аз съм, може да взето, свързан с WordPress от така, над 10 години. По професия съм технически директор. Еленко, професия е организатор на спортни събития. но предполагам много подобно на голяма част от хората, които са в залата, един вид сам се оправя с WordPress. Той поддържа 10 сайта, предполагам в момента му хрумват супер много въпроси за окей, като дойде тази технология, как ще повлияе това. И в принцип целият панел е в тази посока. Имаме различни типове хора, които да ги попитаме как това ще се отрази на техния бекграунд. Но връщам се на Gutenberg. По мое скромно мнение, Gutenberg е най-голямата промяна, която се случва на WordPress, откакто съществува. Ние с Петя сме имали, не само с Петя, сме имали супер много разгорещени дискусии защо WordPress е толкова консервативен, защо не се променя, как това влияе, дърпа ли уеб назад, не го ли дърпа, нали, такъв тип неща. И сега хоп, нали, се появи се тази промяна, която много хора намират за радикална.
което всъщност е доста радикално, бих казал аз. Сега ще оставя дали останалите споделят това мнение. Но Gutenberg е много голяма промяна. Моето мнение е, че е голяма радикална промяна, но е за добро, което ще направи WordPress много по, бих казал, състезателен, съвременен и привлекателен, както за разработчиците, така и за компаниите, правят още повече бизнес. Не, че сега не е, според мен крайният ефект ще е добър. Но започваме от начало. Ники, ще кажеш ли някой думи, какво е Gutenberg? А да се представим. Да, извинявам се. Ники, представи се, да. Може ли първо Петя? Можеш, е, сега ще покажа как. Здравейте! Аз казвам Петя и освен, че организирам WordCamp София и се занимавам с някакви неща в общността, свързана съм с WordPress през последните 5-6 години и много активно следя за разработката. Също така работя за една от големите WordPress агенции, която се казва HumanMade. Доскоро се занимавах с Project Management там, в момента ръководя организацията на екипите около новите ни проекти, което означава, че съм навътре в всеки един от новите проекти, които нашия sales отдел продава. Знам как се комуникира с клиентите, какво продаваме, какво се опитваме да им продадем и съответно съм и навътре в разговорите за това как си говорим с тях за Gutenberg. Тук съм в качеството си на човек, който е въвлечен вече повече от година, тъй като ние разработваме с Gutenberg от почти самото начало, за да се подготвим за тази голяма промяна. Та, имам опит с тези разговори с клиенти и какво се случва, когато започнеш всъщност да прилагаш Gutenberg на клиентски проекти, преди той още да е влязъл в ядрото на WordPress. Имам значителен опит с това как влияе това решение да разработваш Gutenberg за големи клиенти на цялостния процес вътре в агенцията. Обучението на разработчиците, оверхеда на проектите, колко повече време трябва и така нататък. Ние доскоро бяхме сравнително класическа WordPress агенция, която разработваше сайтове за по-големи клиенти, основно къстъм решения. И като така сега се преорганизираме и се опитваме да направим така, че екипа да е абсолютно подготвен, за да започне да разработва сайтове с Gutenberg, което означава много допълнително усилие. Добре, благодарите, Ники, че всъщност и напълни, че трябва да представим всички останали, така че малко задръж. Христо, някакво думи за теб. Аз съм Христо, работя 10 години в SiteGround, имам големите Managed WordPress хостове. Част съм от българското и световно WordPress комьюнити от доста години също. Това е. Милене? Аз съм Гонзо и аз се занимавам с WordPress от доста отдавна. Разработвам сайтва още по-отдавна. Работя на свободна практика и започнах първия си така, проект с Gutenberg преди около година, който е средно голям сайт и който се получи също много добре, участи благодарение на Gutenberg. Така че, да. Ники? Здравейте, аз съм Николай и програмирам и се занимавам и разни други подобни програмистки неща и за програмисти в Automatic. От време на време помагам на Gutenberg екипа с различни неща и изглежда заради това съм тук. Да, така и така държиш микрофона. Дай за една минута, кажи кой е Gutenberg. Добре. Gutenberg е може би две основни неща. За едното вече казахме и може би е най-голямата промяна и най-големия и успешен проект вътрешно в WordPress проекта от както е създаден, което беше страшно интересно. За повечето потребители Gutenberg е чисто нов начин за създаване на с
съдържание, много по-изчистен и на много по, и на много по-високо ниво. Вместо просто да пишем тексти, имаме много повече структура и много повече мощни инструменти, с които да правим много по-лесно богати сайтове. Добре. Примем въпрос е, той към всички, кой ще изрази желание да отговори. Има ли нещо вярно в твърдението, че всъщност Гутенберг е, да знам, твърдим, че е нещо ново, но всъщност е добре препатитирани стари концепции, неща, които така или иначе в момента ги има в WordPress, по един или друг начин, и просто в момента това по някакъв начин се подрежда. Иначе, и всъщност няма нищо радикално, нищо, от което да ни е страх. Кой би искал да коментира? Не гледай, Ники да кажа. Ники? А, добре. Да, мисля, че... Добре, да. Нали искаше бързо и строго. Мисля, че да, няма... На повърхността няма абсолютно нищо ново. Идеята за ползване на блокове като е единица в съдържанието изобщо не е нова. Има го и в разширения за WordPress, има го в много други проекти, ако си спомняте Tumblr на времето с неговите формати на публикации, които бяха супер популярни. И имало е страшно много преобразование тази идея. Това, което прави Gutenberg малко по-различно и голямата разлика е, че всъщност е в ядрото на WordPress. И докато всяко едно разширение обикновено го ползват много ограничен набор от хора, всъщност Gutenberg ще имат възможност да го ползват всички. Което разбира се повишава малко и очакванията. Залога може би се вдига? Да. Защото ако едно разширение не е успешно, просто идва следващото. А ако Gutenberg не е успешен, много трудно ще дойде следващото. Не. Добре, този въпрос вече е към вас двамата. Кому беше необходима тая промяна? Бизнесът ли го изисква, потребителите искаха това нещо или просто някой му хрумна? Защо се случва това сега? Каква е логиката? Аз мисля да говоря. Потребителите като цяло много натурално, много естествено наложиха създаването на Gutenberg. Ако разгледаме какво се случва в WordPress като екосистема малко по-глобално, виждаме едни изключително успешни бизнеси и цели и дори бизнеси, които създават своя малка екосистема, примерно с около page builder-и. Имаме Visual Composer-и, имаме Elementor, DB Builder-и и така нататък. Виждаме ужасно много хора, които купуват теми с билдери. Ужасно много хора, които започват да правят разширения за други билдери. Тоест това ясно показва, че едитора на WordPress вече не успява да срещне всички нужди на потребителите. И още повече, като видим, че вече уеба не се движи от 2-3 open source CMS-а, има нови играчи, ако щете и сайта за сервис платформи, като Squarespace, като Shopify, които са реална конкуренция на WordPress като проект. И когато един потребител, който те първа решава да отвори онлайн бизнес, да си направи блог, когато пред него застане този избор, дали да направи неговото нещо с WordPress или с нещо друго, от доста време другите неща предлагаха по-красиви, по-изчистени, по-функционални, по-лесни, ако искате за достъп решения. Така че за мен напълно естествено е това най-накрая TinyMC, който е класическият титул, да си иде от WordPress. Петя, ти искаш да добавиш нещо? Само нещо много дребно. За по-големите WordPress проекти Gutenberg просто ще е нещо, което ще замени функционалност, която ние така или иначе създаваме почти за всеки клиент. Тоест, докато ние в момента имаме клиенти, които идват при нас и казват, искаме да ни създадете в рамката на WordPress, защото ни харесва WordPress, искаме да ни създадете в рамката на WordPress лесна функционалност за управление на съдържание.
Тоест ние от много време вече използваме custom paper boxes и всякакви допълнителни решения, които са извън ядрото, но са допълнително къстъм създадено нещо, така че редакционни екипи, по-големи екипи да управляват лесно съдържание. Gutenberg всъщност идва като едно такова единно решение за WordPress на проблем, който ние просто решавахме отделно за всеки клиент, почти за всеки клиент, който идваше при нас. Особено когато става въпрос за неща като newsrooms и прочие. Накратко, вие сте... Това е очаквано и желано от бизнеса, нещо, което трябваше да продаваме ад-хок всеки път. И вместо това, то идва в WordPress вече като подразбирано, което е добро решение. Това е нещо, което ще улесни, според мен, преминаването на много от WordPress агенциите, от малки агенции, които не създават малки сайтове, до агенции, които могат да се занимават с създаването на по-интересни, по-богати проекти за клиенти. Добре. Ленко, подавам ти думата. Ще поговорим малко за Gutenberg или потребителите. Да. Ами, аз като абонат на две хостинг компании, моята теория напоследък е, че идването на Gutenberg е малко като GDPR и сега сме май месец. Тоест получавам имейли, готови ли сте за Gutenberg? Ти си някакъв... Ама и аз получих вчера. Да, и си някакъв Майкъл, сега какво става. И което аз горе-долу такъв се оправя с такива неща, не се паникьосвам, обаче си представя един потребител, който има някакъв сайт, въобще не го интересува, знае се, че сайта работи и всичко, изведнъж получава такива сигнали от свише от хоста му, чак хоста се е притеснил дали той е готов и там те съветва да си направи стейджинг environment, някакви неща, които как да кажа, простият потребител не му препоръчвам да си прави, може да си инвестира времето в нещо по-полезно. Така че нали, много хора се притесняват, нали, усеща се, че предстои голяма промяна, но докато не дойде момента, в който трябва да се използва, може нищо да не стане и в крайна сметка дългосрочен план, целта е всички да сме щастливи и както тук обобщихте, в ядрото на WordPress да съществуват неща, които до сега са били в покрайнините и по един или друг начин са съществували. Цитирам един мой приятел, който казва, много мраз да купувам играчки за моите играчки. Тоест, че в момента функционалностите на WordPress са плагини за плагините, а не трябва да е така. Тоест, за Gutenberg трябва да са в ядрото. И така, разделил съм хората, които ще ползват Gutenberg на три вида. Едните, които никога не са работили с WordPress, аз съм сигурен, че в тази зала има много такива, шегувам се. Други, които са работили с кавички нормален или чист WordPress. И такива, които са ползвали алтернативи като Visual Composer, Divi Builder и така нататък. Така че, какво според вас, да, може би към Пети, към Христо, да очакват различните видове потребители. Според мен хората, които никога не са работили с WordPress, ще влязат, нали, ще ползват Gutenberg, въобще няма да се замислят все едно директно на wireless, без да си представят, че едно време сме си включвали компютрите в интернет с кабели. Но за другите, как ще го приема това нещо? Какви са вашите съвети, ако имаш такива орда, такива хора, да ги аклиматизираш? Се кажи ти, защото ние не работим с никой от готовите тейдбилдери, не знам. Аз лично съм доста по-спокоен от всички хора, които по някакъв начин са докоснати от Gutenberg, защото в крайна сметка какво толкова ще стане? Какво толкова може да щупим? Ние като хостове, за това ги пращаме тия страшни мейли на Еленко, за да може той утре да не си щупи сайта и да дойде на нашия support team основно, честно казвам. Крайната цел е, нали, всички хора да си имат сайтове, да си ги редактират и да не си ги щупят. Но не мисля, че е чак толкова плашещо и чак толкова страшно идването на Gutenberg. Първо, хората, които ползват вече някакъв visual editor, какво прави той? Той просто взима и изключва класическия досегашен WordPress editor и ви рендва нещо друго. Elementor, Visual Composer, Divi Builder.
От сега нататък какво ще стане, той просто ще изключва Gutenberg и ще си покаже неговото нещо. И повече от тия хора изобщо няма да разберат за класическия нов редактор. Както каза, новите хора, които те първо влизат в WordPress екосистемата, те няма да знаят дори нещо интересно, което си говорихме наскоро, е, че какъв е смисъл да пиша Gutenberg туториал, примерно, при положение, че след няколко месеца тая дума Gutenberg дори ще изчезне от ежедневния ни разговор от WordPress екосистемата като цяло, защото това ще бъде просто едитор на WordPress. И новите хора, като да пишат един пост, ще видят Gutenberg. Ако им харесва, ще продължат WordPress. Ако не им харесва, ще погледнат друга апликация. Мисля, че само бъдещето може да покаже като юзер интерфейс и като въобще качество на самия продукт, как ще се развива от нататък. Може би най-опасно в кавички е за хората, които все още използват класическия едитор за това да поддържат и да създават съдържание към сайтовете си. И точно за тях са всички тия съвети да изпробват Gutenberg на стейджинг, тази лоша дума, която всъщност е много хубава дума. Аз знам, че е много хубава, но един начинаващ потребител много трудно ще си организира мислите върху това да има нова среда, която да тества. Съгласен съм, те тъжната истина е, че хората и не ползват стейджинг, затова нали си чупат сайтовете и после чуят как ги го правят. Но не мисля, че чак такъв голям процент ще успеят да си причинят чак такъв демидж с Gutenberg. Още повече, че се има в самия WordPress екип хората, които движат WordPress, движат релизите. Може би за пръв път се полага толкова много усилия хората да им се каже, че идва някаква промяна, да си проверят сайтовете преди да се направи тази промяна. Имаше много масова Try Gutenberg кампания, която сравнително безопасно ти позволява да отидеш да редактираш един пост, да видиш всичките ти плагини работят ли, какво се случва, грешки има ли, няма ли. Освен това се погрежиха и хората с Classic Editor плагина, ако все още, защото много хора ползват вече много разширения, много играчки за играчките си и все още не всички играчки са compatible с Gutenberg. Съответно, Classic Editor плагин е тази възможност да продължиш да използваш стария едитор още известно време, той ще се поддържа до 2021. Позволява хората да имат нужното време, така че да не им се налага да в някакви безумно кратки срокове да си променят начин на работа, да се чуят какво да правят с един плагин, който им е основен за сайта, пък той не поддържа Gutenberg, примерно. Така че това за плагините по-нататък си говорим, защото е малко по-девелопърска темата, но по твоето мнение, какво е състоянието, нали, въпреки че не е дошъл от Деня Хикс? Да, кога е Деня Хикс всъщност? Знае ли си кога е Деня Хикс? Аз знам, че се отлага няколко пъти. Аз знам, че няма да е 27. Не, няма да е 27. Да, те залагаме някакво. Да, много да бързо някой да каже. Знае ли си или не се ли? Не. Не се знае, добре. Земяне. Последния апдейт казва, че няма да определят нова дата за релиз, има някакви неща, които... Ще видим състоянието. Просто да хората да следят девелопмент блога и там ще бъде обявен новия релиз. Аз съм един от ползващите кампанията Try Gutenberg, един прост сайт, цъкна си го и всичко бях много щастлив, но нали, едно от нещата, които си предположих, че аз това си го ползвам някъде, да е правил плагин преди 2 години и в момента прави нещо друго, дали се сети да се върнеш да прави плагин, не знам, но това да си говорим за по-нататък. А според вас, какво е състоянието на текущата потребителска документация, локализация и ръководство? В смисъл, убедени ли сте, че новият редактор е самообясняващ се, ако мога така да кажа, или self-explanatory за потребителите? Това се опитва да направят голяма част от усилията на сегашния дизайн, в смисъл екип, който на дизайн в Gutenberg е да вкарат достатъчно разбираема потребителска документация вътре в самия, докато работиш с самия редактор, имаш такива хинтс, така нареченото microcopy, което ти показва, разказва, това е това, това е другото. Между другото, WordPress винаги е имал нещо подобно,
което се пуска през Screen Options горе на, в интерфейса, обаче много малко хора го използваха, докато сега с Gutenberg то е някак по подразбиране част от това, което пуснеш и почнеш да редактираш първите си няколко Gutenberg публикации, те водят това, микрокопите води, не знам защо ни прескача екрана. Водите през различните функционалности и ти казва кое какво е. Знам, че това е голям, голям фокус на екипа, който дизайна Gutenberg, за точно насочен към крайните потребители, хората, които ще използват редактора за писане. Локализацията, доколкото знам, между другото, Паскал ще има лекция, която се казва WordPress Internationalization Workflows, малко по-късно, т.е. следобед. Той говори за JavaScript Internationalization в нея. Там ще говори и за Gutenberg, като и за нивото на локализацията на Gutenberg. Да, значи ти си превод на български окей ли? На български сме го превели. Okay. Превеждаме на всяко нещо, което идва, но то това по-скоро е превода на интерфейса. Ако си говорим за разработка, там вече с internationalization идват други проблеми. Да кажем, че работи се по въпроса, малко инструментите са все още недовършени, но ако ви е интересно това като разработчици, съветът ми е да отидете да гледате лекцията на Паскал. Последният въпрос от потребителската част беше има ли връщане назад, ама ние го отговорихме. Тоест, до 2021, след като се поддържа Classic Editor, хората имат време да си помислят и до тогава да се седят в миналото и тогава вече ще трябва да... Да преценят какво ще правиш. Има бъдеще в миналото. Да, бъдеще в миналото и сега към Владо и към бизнеса. Добре. Здрасти, Владо. Здравей, Петя, аз имам 6 въпроса. Първото нещо, което е... Означава, че имаш по 2 минути на въпросите си. Доста обстоятелство. Да, съжалявам. Но това е хубаво. Първото нещо, което е от твоя гледна точка, ако ти някакси представляваш бизнеса, точно агенциите, които правят бизнес чрез WordPress. Все от това, желана ли е тази промяна, нещо добро ли е, долу-горе отговори, но все пак, мисля, какво е настроението, има ли някаква паника или не? При нас няма паника, това е много предизвикателство. Има, като цяло, големите агенции прегръщат тази промяна, защото виждат нови възможности. От години говорим с това и други такива екосистеми на около софтуер с отворен код говорят за това как WordPress е за малки сайтчета, нали, и така нататък. Ние тук излизаме вече съвсем от тая рамка. Аз искам да кажа, че за големите клиенти WordPress е инструмент и това, което дава е възможност да свършиш някаква работа. Така че за агенциите, според мен, това е абсолютно възможно да имат един, да започнат на по-високо ниво и да направят нещо още по-интересно с WordPress. Всичките възможности за къстъм блог и нататък, като почнеш с платформа, която по подразбиране има този богат визуален редактор и възможност за клиентите, това е още по-добра възможност. Предизвикателствата са при преминаване на... Предизвикателствата са свързани основно с QSET. Голяма част от агенционния бизнес, нали, тук не говоря вече за всичките плодни теми и така нататък допълнителни бизнеси, аз говоря чисто като представител на агенция, която създава сайти на WordPress. Аз само да уточня за всички. Агенция, наричаме, или за контекста, е софтуерна фирма, защото в България думата агенция означава. Да, да. Е софтуерна фирма с всякакъв вид разработчици и колко сте над 50 или... Ние имаме 40 няколко. Да, софтуерна фирма, да, която разработва сайтове базирани на платформата WordPress. Да. За големи. Това е това. Окей, не, просто казвам... Наричаме ги Digital Experiences ние. България агенция е много тясно свързано с рекламата. Да, да, не става дума за реклама въобще. Ние дори правим почти само разработка, дори не правим дизайн толкова. Но това, което иска да кажа, е, че предизвикателствата са свързани с допълнителното време, което няма да се разработи проект с Gutenberg от агенция, където основните разработчици програмират на PHP, с малко JavaScript, с не чак толкова много
нали, познания поне за React и някои от новите технологии, които като цяло са задължителни, за да се направи и разработи успешен проект с Gutenberg. Добре, вие тия 40 програмиста преобучавахте ли ги? Какъв процент от тях са подготвени всъщност за такава промяна? Колко време ви отне това? Да, имаме целенасочена програма, която е насочена към това хората, които не владеят технологиите, които се изискват за работа с Gutenberg. Специално говоря за JavaScript и React. Да минават такива регулярни курсове на обучение. Това естествено отнема тяхното време, от което могат да... Имате ли някаква метрика? Дългоре, колко часа? Смисъл, мерите ли си колко ви е разход за това? Колко време отнема? Защото това са въпроси, които всеки се задава. Окей, има една нова технология, тя е много фенси, обаче трябва да си развием хората, които да работят с нея и всъщност това е разход, който трябва да направим. Нещо мога да дам статистика, да. Която естествено за всеки проект е напълно различно, зависи от това колко хора работят по него, колко е голям проект, колко е предизвикателен и колко всъщност къстъм блокове трябва да се дадем. Но за сега инвестицията ни в това да обучим целия си engineering екип да работи с Gutenberg е между 20 и 25% overhead като часове, които прекараме в разработката на един проект, което е много. Но ние го приемаме като инвестиция за определен период от време, след който колкото по-рано свършим, толкова по-рано ще сме готови да създаваме тия проекти по-бързо, по-качествено и така нататък. Тия 20% между другото влизат, тук ти говоря за прекарано време по един и същи проект, но те не са само заради обучаването на хората, които работят по проекта, докато те работят по проекта или преди да започнат да работят по проекта. Те идват от доста други фактори, като факта, че понеже Gutenberg още не е в ядрото, появи нова версия, има много голяма вероятност да се счупят неща, които сме правили до сега, тестване и така. Обстоятелствена съм. Да. Да, много въпроси. Добре. Това само един въпрос ли беше? Не, това са три въпроси. Добре. Добре, как се промени разговора, който имате с клиентите? Защото план ли работите с големи организации, от другата страна, знам, че специализирате по някакъв начин с медии, от другата страна сидят едиториал екипи, които не бих казал, че са някакси най-технологично подготвените хора, но имахте ли голям комуникационен овърхед, т.е. ако от една страна вашите хора, те са по някакъв начин ваш контрол, може много лесно да се организирате, да ги обучите и така нататък. Също с комуникацията с клиентите промени ли се драматично, има ли? Комуникацията с клиентите не бих казала, че се е променила драматично, защото, както казах преди малко, ти се опитваш да говориш с клиента на базата на неговата нужда и преценяваш дали той има нужда от нещо, за което Gutenberg е най-доброто решение, още в началото на разговор. След като стане ясно, че има варианти за разработката на един и същи проект, защото варианти винаги има, това, което се опитваме да казваме на клиентите, за голяма част от тях, дали е Gutenberg или не е Gutenberg, те нямат чак такова познание в областта на WordPress, да могат да направят разликата. Тоест ние продаваме решение и предлагаме варианти на това решение, като Gutenberg решенията ни все още са значително по-скъпи от другите, но пък правим всичко възможно да клиентите да разберат какъв ще е overhead, който след това те ще трябва да поемат, ако трябва да мигрират на Gutenberg в известно време. Искам да те върна обратно вече пак на ресурсите. Според те, има ли достатъчно подготвени разработчици, които да посрещнат това търсене на Gutenberg разработка? Не. Не. Тоест, ако в момента ни слушат девелопери, т.е. трябва и все още не знаят. React някакси ги съветваш бясно да се поредат това. Фокусът е върху JavaScript основно, но да. JavaScript и React са технологии, с които трябва да си запознат, за да можеш лесно и без проблем, и без да си чупиш главата да създаваш успешни проекти, или поне това са
изискванията на които нашите инженери поставят. Но очакваш в момента, в който очакваш търсенето към такъв вид инженери рязко да скочи, в момента не, обществото не е готово да им предостави достатъчно разработчици, които един вид да посрещнат бизнеса, който има. Според мен пак е интересна възможност, но ще трябва всеки, който не е инвестирал до сега в обучението си на тия технологии, да го направи, ако иска да остане релевантен в това. И последен въпрос, какво ще стане според теб, може би ти имаш мнение въпрос, какво ще стане с тези page builders, които съществуват в момента, които по някакъв начин вършаха тази работа, която те ще изчезнат или, в смисъл, това ли е края за тях, или те ще се трансформират в нещо друго в екосистемата на Gutenberg? Gutenberg в вида си, в който идва в момента, както се казва, е само началото. Крайната цел на Gutenberg е всичко в WordPress да бъде на блокове. Тотално се промени template engine, който работи в момента. И реално дизайнерите да продават на хората не теми, а Gutenberg блокове, Gutenberg стилове, Gutenberg разширение и така нататък. Така че в някакъв момент в далечното бъдеще идеално Gutenberg би задушил съществуващите page builder в момента. Според мен лично това няма да стане скоро. И защо? Няма да стане хич скоро. Защото първо Gutenberg като разработка е много далече от този момент, в който ти можеш да си направиш един сайт, нарисуван от един добър дизайнер, който ти праща един фотошопски файл и ти сядаш и това нещо в момента не възможно да го направиш отгоре надолу само в Gutenberg. От друга страна много хора го правят в момента, защото им е по-лесно, а по-ефтино бе да направят един сайт с някакъв visual editor. За съжаление, може би, на Gutenberg проекта, съществуващия в момента Visual Editor са много по-напред като продукт, като експириенс и като възможности, които дават на един човек, който не е девелопър, който не е професионален дизайнер, да седне и си направи от скрач един сайт до положение, в което този сайт да върши работа, която иска. Много хора започват с някакъв сайт, който си го правят сами и по-нататък, като почнат да бъдат някакви пари от него, нали, тогава се замислят за наемане, за да платят на агенция да им направи нещо. Но според мен няма скоро да си заминат page builder-ите, защото те запълват една ниша, която в момента Gutenberg е неспособен да запълни в този си етап. В момента в Gutenberg е, да речем, едно квадратче в един page builder, текст филда става Gutenberg филдът. Така да го кажем в целия. Аз мисля, че това е чудесна възможност да прехвърлим обратно при разработчиците. И нека позволи ми аз да задам първи въпрос. Ники, до кога Gutenberg ще бъде, не знам, явно ще му липсва функционалност в сравнение с текущите page builder-и? Има ли някакъв ясен roadmap, кога той ще ги достигне, ще ги надхвърли като възможности? Ами може би това е много голяма причина всъщност с хора да не мигрират в момента. Преди да отговоря на това, има много кратко допълнение към предния отговор на Христо. И съм напълно съгласен, че текущите page builders са с една глава напред. И всъщност нещо, което аз виждам при тях, е, че по-скоро следващата стъпка да се срещнат някъде текущите page builder и Gutenberg, все повече от тях се опитват да префасонират тяхната си функционалност като под някаква форма на Gutenberg блокове, защото от една страна те имат една стъпка напред в тяхната връзка с потребителите, но също така те вече имат и голяма част от тази функционалност по някакъв начин. Не поне знаят как много от нещата работят. Виждам, че няколко от фирмите доста упорито работят върху това да си предоставят същата функционалност и в техния си. Може да ги кажеш кои са тези фирми? Elementor със сигурност работят доста усилено по въпроса. Имаше още няколко. Повечето билдери. Да. По-застрашени са според мен дизайнерите, които продават теми масово като теми, да, отколкото билдерите. Така.
тъй като много, има страшно много теми, които са правени специфично за някой си билдър. И те просто ще спрат да работят в този си вид. А самите билдъри може би ще намерят начин. Първо, защото техният бизнес е доста по-голям, има повече ресурси, залога им е много по-голям, така че има доста по-силна мотивация, докато ако един дизайнер е продавал една тема и имал така приятен пасивен доход, просто ще си намери нещо друго. А за родмапа? Да, спокойно. Следващата стъпка е относително ясна. Първата стъпка беше да има основните типове блокове, с които човек да запълва съдържанието на една публикация, на една страничка, и да има и някаква система, която да позволи те да се разширяват, да се пишат нови блокове, да могат хората, които пишат разширения, по някакъв начин да променят текущите, да се закачат на различни места. Следващата стъпка е да се излезе извън единичната страница и да се намери начин да се блоковете като идея и като концепция да се приложат в целия сайт, което значи не е особено трудно човек да си представи, че има блок, който е за заглавие на сайта, блок, който е за страничната лента, блок, който е за футър отдолу, блок, който е за hero image на заглавната страница. Един тон такива идеи, които са всъщност много, много близки до мисленето на потребителите и което, нали, както и Христо каза, много от page builder-ите в момента правят така или иначе. И стъпките са до голяма степен ясни. Публично достъпни ли си? Може отидем да се запознаем с тях. Следващата голяма стъпка е доста добре описана, така наречената версия 2 на Gutenberg. Има един сайт make.wordpress.org, който е централният портал за разработка и за цялата общност, където вътре има подсайт за Core, за ядрото. Има публикация от преди месец за конкретни стъпки за версия 2. Има накратко, има ясно е кои са хората, които ще водят и дизайна, и разработката, и продукта. Няма все още много конкретна функционалност. Има още мислене по въпроса, защото ако сигурно повечето хора, които са ползвали Gutenberg и в същото време са ползвали много page builder-ите, могат да забележат, че не са копирани неща едно към едно. Всичко е премислено много така, че да е в идеалния случай доста по-приятно потребителско преживяване и много по-важно е да е по-лесно съвместимо и с приложения, и всъщност и с просто HTML. Аз да продължа този въпрос, защото сега ми стана интересно, като се разговорихте. Някак си говорим за Gutenberg като някакъв един голям израстък на WordPress, който се развива самостоятелно. Дали, и има версия 2, която е различна от версия 5 на WordPress. Как се движи това да се синхронизира тези неща? В смисъл, кога и как, или има ли планове Gutenberg да е WordPress 5.1? В смисъл, да не се разделят тези неща. Още повече говорите, че ако сега е само един текстови блог, след време, нали, може да говорим за смърт на темите, този вид, ако всичко се прави. Това не беше от кода. Думата смърт. Шашка и народа. Не. Нали за това си говорим сега? Ще си идат. Та въпросът ми е, кога ще се слеят тези два рода на WordPress и на Gutenberg?
Когато казвам версия 2, по-скоро следващата фаза на същия проект, веднъж като влезе в ядрото на WordPress в 5.0, вече всичко ще се случва там, няма да е толкова отделно и няма да има толкова... Няма да следиме две версии. Да. Да, може да мислиш за това като REST API, който е друг великолепен проект, който вървя отделно доста време от WordPress, след това влезна в кора, REST API 1 и 2, но хората вече не мислят толкова много за версията на REST API. Окей, добре, да, ще прави да се синхронизират. Това е затова този релиз е толкова сложен, 5.0, защото първото включване на Gutenberg в ядрото е нещо, което трябва да се погледне от много агли. И ако чупи нещо голямо, като нищо последното забавяне беше заради това, че се чупиха къстен по-стар проблем. Щупиха нещо голямо. Ти каза да не плашим хората и после каза, че къстъм по-слабовете няма да работят. Да, не е различно от начина, по който работеше Gutenberg като плагин до сега. Точно това казвам, че нашия overhead идваше от там, че всяка нова версия на Gutenberg изведнъж трябваше да връщаме задна версия, заради това, че някакъв принцип се променяше на работа на Gutenberg. И затова, когато вече го вкарат в ядрото, не може да има неща, които не са домислени. Окей. Да, ще говорим за какво се е случило като отделно, като заедно. Значи аз спомням миналата година, даже върнах, като се подготвих за този панел, върнах малко часовник назад и на 23 септември 2017 Facebook заявиха, че ще вкарат React в някакъв друг лиценз, който не е отворен. Тогава Мат Мълненвек, ако сигурно бърк името на човека, но предусно се запознава с него, заяви, че WordPress ще остави React, защото не е open source. После Facebook върнаха назад, не знам дали заради това. И тогава WordPress пак адопнаха React за развитието на нещо, което аз като един потребител си казвам. Сега ако тогава не се е знало как ще продължи и имаш една година да промениш нещо основно на колко 20% от сайтовете в интернет? 30. Нали, не е ли малко това време? Риторичен въпрос, очевидно е малко, но как мина за вас тази година? В смисъл, като вътре. Нали, смея да питам това, защото не е някаква корпорация да питам как направихте iPhone. До известна степен е и open source проект и е интересно за вас, чисто от девелопърска гледна точка, как протече това време. Защото, нали, не казвам, че сте имали една година, но времето, което сте имали, е малко. Но и с историка няколко години. Така, конкретно за React, още преди Facebook да си променят лиценза, който всъщност то все още си беше open source, но имаш там с едни патенти драма. Но дори преди да го променят, вече бяха направени стъпки по различни причини, като цяло проекта да не зависи страшно много от React като софтуер. Мисля, че в момента, ако Facebook отново кажат, React изчезва, спираме да го поддържаме, отиваме да гледаме царевица, няма да се занимаваме с такива неща. Абсолютно възможно да стане това. Да. Царевица е много доходоносна на някои места. Всъщност наистина проектът в момента не зависи директно от React като библиотека. Има абстракции върху React, така че думичката React на практика не се един разработчик не я среща никъде. Нали, отдолу това е библиотеката, която се ползва. Но ако се наложи да кажем една друга, която се казва React, която е с много удобен лиценз. И към това нещо може да се мине за, може би не седмици, но за месеци без никакъв проблем. И да има абсолютно същата функционалност. Не, това говори, че някаква степен имате план Б. Въпросът е как мина това време? Смисъл, че от един съмнително политически, как да кажа, спор, това пречи на работата на някаква част от интернета, което е важно. Това по никакъв начин не е попречило на никаква част от работата на сайтовете на интернета. Изобщо не е ставало под въпроса и в същия този момент
твърде малко хора ползваха Gutenberg, за да има някакво сериозно значение. Ядрото на WordPress не ползваше React под никаква форма. И все още React не е включен сега в 5.0 вече. Да, така че почти не е имало практически проблеми. Всичките проблеми бяха на чисто философско ниво. Както че се случва. Добре, следващия въпрос е към Гонзон, да го включим. Тук моят въпрос малко изпреваря на Петя, защото аз съм си записал доколко работата с Gutenberg изисква нов скилсет, който очевидно изисква, т.е. трябва да знаеш друг език за програмиране. А нека Гонс да разкаже, защото аз говоря много отгоре за тия неща. А нали, което, нали, сега може и да бъркам, обаче така в историята на програмирането рядко се случва, ако хора са развили някакви тип умения, отутре да ми кажеш, вижте какво, т.е. ако направя една тъпа аналогия с превод, т.е. ти си перфектен преводач от немски, обаче отутри изведнъж, съжалявам, обаче трябва да знаеш и румънски. И не, румънски не е добър, но приема китайски, който е доста голям език. И как се приема това, ако си девелопър, нали, и гледам от хубавата страна на нещата, как работата ти, ако до сега си писал теми на ручки, изведнъж как това, че трябва да научиш трябва да научиш друг език, ти помага, пречи, ядосвате или не знам, или научаваш някакви неща. Ами в първи момент е малко страшничко, нали, смисъл, страскаш се, кажеш себе, чак са тук, те работи са някакви нови, аз какво ще правим? Но истината е, че всъщност за да започнете да работите с Gutenberg и да правите къстъм блокове, не е задължително да навлезете в React. Всеки разработчик, който прави нещо в уеб, малко или много поназнайва JavaScript, така че преминаването може да е доста постепенно. Има дребни неща, с които може да променяте това, което прави Gutenberg, дори даже без да пишете цели блокове. Така че струва ми се, че не е толкова страшно, колкото изглежда на пръв поглед. Процесът на работа естествено почвате да се учите, като получавате някакви нови неща или като стигнете до проблем, който текущите ви знания не ви достигат, нали, почвате да четете и така. Всъщност истината, че в нашата работа е малко по-различно от преводачите и да, непрекъснато трябва да учиме нови и нови и нови неща и то не спира и не спира. Да, аз си мисля, че свършил случването преди 20 години. Не е така. А и разликата между езиците за програмиране е много, много, в много пъти по-малко, отколкото разликата между човешките езици. Тоест не трябва да учиш лексика, но... Да, а и другото е, че JavaScript е нещо като английския. Ние би, че както той каза, всички поназнайват малко или много искат или не искат. Ти с... Както може човек да си представи, днеска човек в нашия свят иска или не иска, се чува неща на английски, вижда, чете. Дори да не разбира много, се е виждал нещо там. Също не е като немски и китайски, а по-скоро като български, сръбски, македонски. Добре, окей. Някои въпроса за хипотетичната миграция. Мисля си така, ако примерно ти си инвестирал, ти си някакъв крайен клиент, имаш един сайт, който си инвестирал в агенция да направи ред промени, така че да имаш някаква определена функционалност. Правилно ли да твърдим, че ако си инвестирал много в development, сега за миграция също трябва да инвестираш много, т.е. че ще си... Да, трябва да заделиш това време. И другия вариант е, ако някой има някакъв стар завидял сайт, дали какви според вас са стъпките да се... Дали да започне да го направя от начало с Gutenberg. И другото нещо е кога да стане това. Аз мисля в момента, в който излезе, да изчака 6 месеца, да изчака една година. Но както разбрахме, ако остане нещата сами, няма да се счупят от само себе си. Ако правим необосновани действия, тогава ще се счупят. А какви са чисто практически според вас стъпките и времевата рамка, в която хората трябва да се замислят за
мигриране към Gutenberg. Мигриране не е добра дума, но преминаване. Ами, понеже всъщност пред мен не стои този проблем, естествено. Ай, проблем. За това питам. Естествено, единия вариант би бил, нали, да хванеш и да преправиш всичко и да, нали, да ти изхвърлиш старото и да започнеш с новото, но предполагам, че за повечето собствените на сайтове това не е много вариант. В смисъл, изисква, нали, първо да инвестираш, нали, някакви средства, време, усилия и, нали, второ, негова гледна точка, защо трябва да го правим това сега. Естествено, това мога да го направиш следващия път, когато правиш някакъв редизайн, нали, да кажеш, добре, този път ще го направим по този начин, ще помислим как ще мигрираме съдържание и така. А това, което на мен ми предстои, мисля да съставя планове за една постепенна миграция към Gutenberg, т.е. да започна новите неща да ги правя с Gutenberg и по някакъв начин старите така да ги архивирам, че да, нали, махна Page Builder, което ще е трудна работа, но ще видим, като успея да го направя, ще споделя. Би трябвало да може човек постепенно да замени едни неща с правени с Page Builder, да ги замени, да поддържи с Gutenberg. Така да продължи напред. Ако аз правех нещо такова, макар че този въпрос не спи пред мен толкова веднагически, аз бих започнал да правя новите неща с Gutenberg. И докато не стигна момент, в който аз се чувствам комфортно или като разработчик, или дори като потребител, който познава различни разширения, които и тяхната съвместимост с Gutenberg, или докато като потребител не изпитам болката да ползвам неща, които не са Gutenberg, защото и това го има някъде, скоро редактирах. Имаме там едни сайти, има едни шорткодове, едни неща се взимат от специална страница с определено ID и след третия път вече бях такова, не мога повече и седнах и направих един блок. Но да кажем, аз вече съм стигнал момента, в който се чувствам комфортно да седна и да си напиша блок. И както казах, може би това да се изкорени един проект и да се започне от начало не звучи като най-разумното нещо, освен ако човек няма излишно време и пари, който биха на никой не хвани. Да, но определено мисля, че си заслужава новите неща, които отнемат малко повече време, окей, случва се, те обикновено така или иначе отнемат повече време, дори да няма нова технология. Какви според вас, нали, така да поприключим, нали, какво според вас може да е сигурен знак да не го правим, т.е. как да преценим рисковете, типа на ползвам някакъв плагин за прогнозата за времето, който е 2013-та, може последната версия ми върши някаква работа, но знам, че ако мигрирам ще гръмне, т.е. нали, какво да избягват хората при тази миграция, как да преценят те неща, които не зависят от мен и от WordPress, а от Сашко, който прави плагинът ми. Да си направят стейджинг сайт, да пробват. Добре, този вид хора вече може да ги накараме да си направят стейджинг. Да, за съжаление, не бихме искали да го пробват върху живия си сайт, да го щупат и да са недоволни. Да, така е по-вълнуващо, но... Да. Зависи какъв тип вълнения търсиш. Хотфиксове директно в продъкшен файлен. Имаш ли още въпроси? Ми да оставим 5 минути за въпроси от публиката. Това бе двете въпроси. Може ли една бърза вметка само на това? Независимо дали ще ползвате Gutenberg или няма да го ползвате, дали ще го ползвате веднага, ще изчакате. Нека Gutenberg да не е фактор, който да ви спира да си апдейтвате WordPress до 5.0. Обновете си WordPress, инсталирайте си Classic Editor плагина, спрете Gutenberg, ако няма да го ползвате. Независимо, че от масовото разбиране, в версия 5.0 има много други подобрения. Не е само Gutenberg, хората успяха да напишат и да оправят и разни други неща, които са важни, които са хубави. Примерно PHP 7.3 support от 5.0 влиза. Така че
обновете си, Gutenberg нека не ви спира да държите вашия WordPress up to date. Ако трябва го обновете и го спрете, но сте си на новата версия. Само да излезе. Да. Има сериозно лоби класик през да влезе вътре в 5.0 също, че дори да няма нужда да си инсталираш. Последно, доколкото разбрах, WordPress 5.0 апгрейда ще инсталира допълнително директ на Classic Editor, ако го нямаш, няма да го активира. Да. А ако го активираш, дефолтната му стойност ще бъде да изключи Gutenberg, където ти показва опция между двата. А и другото нещо е, това, че... Това от тази седмица, другата не знае. Още никой не знае. А и другото нещо е, че ако човек си инсталира 5.0 или Gutenberg и се опита да редактира някои от старите си публикации, всъщност те ще се отворят с стария редактор. И така, че ако човек не пише нещо съвсем ново, дори защо няма и да види Gutenberg, съответно няма да има никакъв шанс да щупи нещо. Ами добре, не ми сигнализирахме, че приключихме с времето. Освен да кажа, че Ники, Милен, Петя и Христо ще бъдат очевидно, ще бъдат тук до края на деня, а както и утре, така че може да ги намерите да си говорите с тях тези въпроси. Ами ще се получи доста прави. Благодаря за тези отговори. Благодаря. И аз благодаря, че ми държахте толкова дълго време. Добре, и до скоро.